Здравейте хора, аз съм Мартинчо и днес ще играем, както сте разбрали от заглавието, днес ще играем именно Майнкрафт. Така, ще играем и това ще е някаква поредичка, да. Имаме на създаване на нов сървър и на нов свят и почваме. Така. Сега това видео ще е малко по-дългичко, но да. Така. Не знам аз къде съм, защо съм тук изобщо. Но няма значение. Всъщност. Добре. Няма значение. Така, на някакъв остров сме. Окей. Чакайте малко. Да. Някакъв изоставен остров. Сега ще си направя дъски. Още 4. И да. Сега чупим малко дръвца. Сега ще си направим още и ще направим крафтинг тейбъл. Така, слагаме го. Джет. Да, всъщност поръчки ще вземем. Така. Правим си една кирчица, брадва, за да цепим дървата по-бързо. Правим си един меч, ако нещо. За това. Така, вземем си дръвца. Ще трябва някъде някаква мина. Аз ще си направя лодка и ще отида някъде. На хубаво място някъде. И ще си направя къща, ще си направя мина, в която да събирам диаманти и такива работи. Така. Сега ще направим един съндък, който ще го оставим тук. И да, че ще си направя още дъски да имам. Трябва ми храна, че съм гладен, но няма време сега за това и имам да събирам дървета. Още малко и брадата ще ми се щупи. Бамбук. Бамбук дори не знам, но за сега да. Оставям ги тия дърва. Ще ги направя на дъски. Оставям ги. Тези също ги правим на дъски. И ги оставяме. Ще взема
тези за всеки случай. Защо? Добре. Тези дървета на мен повече ми харесват. И дъските повече ми харесват на тях. Затова от тях ще щупа повечко. И скоро ще си направя още една парадва, че както виждате ще ми се щупи. Та-да. Сега правим ги на дъски и ги оставяме тук. Ето така да си имам. Така, сега ще отида да търся някакви това. Какаови зърна. И хубаво, изхвърлям ги. Сега отивам да намеря някъде някаква храна, че съм гладен. И да, вот, диня. Тук диня има заставчика, да съберем малко. Първо да се нахраним и почваме да събираме. Така. О, не. Котка. Ау. Добре, да. Още един... да се съберем някъде около 2 стака или един нещо такова. И... да. Още един. Тук е пълно с дини. Сега с голи ръце ще правим... не. Ще направя и ето тук един. Че... опа. Че да си има. Това просто е тук го оставяме. И да. Още един. За ядене. Хора, това ще е някаква поредичка на Майнкрафт. Един къде ли има още? Със сигурност някъде тук. Но не знам къде. Така. Хора, според мен, мисля аз да се махам от тук, защото... то всъщност къде съм, бе? Разстрес това, защото просто... колко бамбук. Да, всъщност на остров съм си. Ще да погледам. Тук надолу има ли нещо? Ще взема малко от ето тук камък. Оп! Ще взема малко камък. И... да. Не, фак. Верно ли? Мале, колко съм зле. Аз се... мале. Малко ще съберем камък. За да си направим каменни... не. Добре.
съберем около 20 или 15 и ще си направим каменни неща. След това мисля да си направя лодка по някакъв си начин и с тази лодка не знам, с тази лодка да отида някъде, дето е суша, дето няма остров. Абе, не знам аз къде ще отида. Мисля, че ще събера 30. И това ще... Да. Сега правим си така. И така. Това не ми трябва. Това го правим. Как се правиш всъщност? 5... Не, как се правиш, бе? Както и да е. Хапна. Ще отида си направя едно легло. И ще заспа. След това ще направя, като стане сутрин, една лодка. И... Да. Зомбита. Папагал ли е това? Да, папагал. Няма да го удрям. Мале! Ето сега, как трябваше да си направя легло? Първо ще се заобграда. Но къде? Тук е пълно с бамбук. Фак. Не. Чувам, че идват скелети. Но не. Това не е добре тук. Тук не е добре. Хора. Помощ. Отивам тук. Тук да съберем малко още пилина. Да вече имаме стак. Запълня втори. Краищата винаги ще има. Не. Така. Мисля и тук да съм. Да. И тук ще съм, да. Тук ще направя ето така. Не знам аз какво правя, хора. Но, да. Тук. Така. Ето така. Така. И така. Сега обаче не трябва да се направя. И обаче как се правеше легло? Печка на другия ден ще направя. Но легло ми трябва. Абе, как се правеше легло, брат? Как се правеше легло, брат? Нищо.
Чайте хора, само за малко ще го спрем. Еми хора, помислих, в смисъл, не знам, нали, разбрах смисъл как се прави с вълна, ама тук няма никъде вълна, така че, в смисъл, няма овце. Така че, според мен, добре някъде да отива просто. И да отива някъде на някакъв... Опа! То няма светне. Ей, тук ще отида. О, какво е това? Хора, мисля, като стане светлина или след малко да спирам клипа, че иначе ще стане много дълъг. Да. Ето аз малко тук някакви рибки да си убия. Добре, да. Оп! Моля се тук да има някакъв диамант. Моля се тук да има някакъв диамант. Чест. Ако има чест, да. 100% ще има. Да, то малко ще стане сутрин. Остана? И от това? Да. Добре. Всъщност огнен заряд. Добре. Обсидиан. Ами, найс. Еми хора, аз мисля тук да приключвам видеото и да, това беше от мене. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, не оставяйте. Не забравяйте да лайкнете и да ме сабскрайбнете. Се абонирате. Да, това беше от мене. Аз съм Мартинчо и до чуване.